клипчето, което обещах да ви кажа, че ще видиме дали ще стане или не. Нека да я събудим. Явно няма да се бъде на това, което Гушка е любимата играчка. Нейното любимо тигърче, което аз ви показах в следващия епизод. Нека да я събудим. Ехо, ставай вече. Само да не фърли някоя играчка по телефона, че тогава вече камерата се ядоса. Поне не оцели. Пак не оцели, но както и да е. Дано се събуди по-скоро време, защото се задействат аларми. Това беше от мен, ако ви е харесало, натиснете лик. Аз лично това не ви хареса, но по-добре го харесайте, защото това беше наистина адски силно.